Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Добро утро! Как си тази сутрин? О, много добре. Празника на жените. Как да не съм добре? Деца вика, жена е във всеки от нас. Има в него една жена. Така е, Вайсандо. Искам да ти благодаря за подаръка. Искам да благодаря на целия екип за цветята. Страхотни са всички колеги. И да кажа добро утро на нашите уважаеми зрители. Вие сте със сутрешното шоу на Сашо Дойнов в кафенето на Вайсандо. Аз съм Даниела Георгиева. Часът е 8:30, денят е сряда. Датата е 8 март, денят на жената. И съм щастлива, че отново сме заедно, за да ви кажем важните за деня факти, които трябва да знаете преди да напуснете дома си. От България и света днес. 8 март е един криворазбран празник. Той е оспорван, считан за комунистическа отживелица, част от омразното минало за някой лицемерен, за някой дори смешен заради клишето, в което се е превърнал. Този празник днес отразява всички лица на жената. Празникът на майката и ние, като техни деца, ги почитаме и отдаваме своята почит към тях. И на свой ред станали майки получаваме същото с някоя картичка или цветя. Всъщност, дори само заради това си струва да го има този хубав празник. Други жени очакват признание от любимите си мъже. И да, това се изразява в подаряване на цветя, подаръци и малко по-различно отношение, отколкото в другите дни. И да, заради това си струва да бъде харесван. Необвързаните си организират излизане по-женски, за да демонстрират в екип своята женска сила и независимост. Все още в много предприятия и фирми мъжете почитат своите колежки по някакъв начин. Няма значение дали това идва от ръководството или спонтанно. Тогава 8 март става и забавен. Но разбира се, не по-малко значим, нали, Байсан? Да. Те отиват, тие, които са неангажирани, знае защо се събират? Нали казах защо? Защо се събират? Ами така, за да се почувстват силни, независими. Не могат да видят хората, че са не са ангажирани и някой да ги фане за окото и ги заведе некъде. Така показват и пият по две и са готови. Най-лесно си намира гадже едно време, като бех младеж, на 8 март. Добре, седнеш в орбита, те като пият по две ръки, една чаша вино и това са неангажираните и готови са. Защото ангажираната има вкъщи да прави салати. Днес няма да ходиш, нали? Къде? Позаведе в орбита. А в орбита тя вече нема орбита. То... Добре, де къде? Всичко съсипаха там. Това беше бюро за младежки туризъм, орбита на Кръста, горе хотелчето и долу дискотека и горе ресторант. Беше прекрасно място. Сега няма нищо. А празникът има и много лица, много поводи за дискусии за тези, които искат да ги намерят. Но истината е, че се е деформирал и малцина сигурно си спомнят откъде идва датата, точно 8 март. Преди всичко останало, то е празник от жените за жените. Клара Цеткин и Роза Люксембург. Борели са за права. Комунистически идеятел. Слушай ме сега. Само ма ти ядосваш. Очакванията ни всъщност от мъжете и от децата ни са неоснователни. Ми да. Нали? Само чакате да някой нещо ви даде. Да бъде обявен 8 март за Международен ден на жената от ООН през 1977 година има толкова важни причини, които нямат нищо общо с майчинството, с любовта и с политическите режими. 8 март е денят, в който ние жените днес си припомняме и почитаме всички онези наши сестри в миналото, които проправяха пътя ни до тук. Да сме независими финансово, да имаме равни права спрямо мъжете във всяка сфера на живота. С което задълженията ни само се увеличават, но това е друга тема. Който няма акъл, има крака и ръце. Сигурно бях, че ще го кажеш. Преди е било, си стои вкъщи и като се върне мъже от работа, излизат на заведение. Сега работи,
по пътя пазарува, готви, слага, трепва се от работа, вика, аз съм равноправна. Браво, честито! Да, бай Сандо, ето и тук съм си записала колко успяваме да постигнем признание от страна на мъжете, също е друга тема. Признаваме, ба. Колко по-хубава манджа сготвиш, по-хубаво. Обаче, нали трябва да се отрепиш след работа да я сготвиш? Можете ли да си представите, че зад всяко едно наше действие днес стоят митинги на работнички, демонстрации, насилие, пламенни речи на трибуни пред вдъхновено множество? История градена от малки триумфи, като правото да имаме еднаква туалетна за мъже и за жени. И големи, като правото да гласуваш и сама да бъдеш избрана. Толкова много жени в света станали пионери в толкова много области, че е трудно да обхванем с поглед цялото това наследство, което днес малко или много приемаме за даденост. А нашето родно наследство също изобщо не е за пренебрегване. Да си спомним за жените хайдутки, първите светски учителки и интелектуалките, за жените партизанки, милосърдните сестри по фронтовете на толкова много войни, за жените героини на социалистическия труд, за всички онези жени, които бяха първи в професията си, а после я преподаваха. Имената им се нареждат в световната история на женското движение за еманципация рамо до рамо с техните сестри. Това не е феминистко послание, бай Сандо. Виждам. Бих искала само да подчертая, че ние жените дължим отбелязването на 8 март именно на нас жените, на нашето минало и бъдеще и настоящето, което в момента ние отглеждаме. Нашето поколение, ага. Бай Сандо. Да. И този празник... Нещо още за... да ми кажа за Вела Пеева и Йорданка Чанкова. Не, за сега. И този празник трябва да го има, защото жените преди нас заслужават нашата признателност. Онези жени, които са творили историята, че ние днес да се радваме на това, което имаме. Равнопоставено място в брака, равни права в деловата сфера, свободен избор на професия, глас в обществото, който се чува и има тежест. Честит празник. Аз празнувам днес. А, така. Какво? И аз празнувам днес. Честито, който има празник, трябва черпи. Аз се почерпих. Аз казвам въобще. Значи, като имам рожден ден аз, може ми дадат подаръци, ама аз черпа. А сега са свикнали, но имат хем подаръци, хем ти да ги водиш да ги черпиш. Малко работата не е честна. Тая работа, извинявай, ама Вела Пеева и... тази Вела Благоева, малко партизанки и глупаци. Много хубаво, бай Сандо. Като толкова много права ви дадоха и ви дадаха и туалетна на всичкото отгоре. Да, кажи. Една опера, що не написах тебе, мамо стара? Айде сега не сме написали опера. Нито една. Чакай Седите обаче. Седите само и гледате втренчено. Чакай, аз съм си... Сигурна бях, че тук ще ме захванеш и съм си извадила някои факти. Да, например. Например. Коя опера? Как се казва? Не говорим за опера. Аха. Един двигател, който измислил жена. Вътрешно горене, ето парен, ти Лора Кейн. Атомен. Коя? Ето ти Лора Кейн, бай Сандо. Това е първата жена управител на театър и театрална трупа. Това е тук за билетите управител на салона. Не. Шеф Дьосал, не ми обяснявай, бе, управител на театър. Кажи ми, какво са измислили? И за Мария Кюри ли така ще кажеш? Мария Кюри работила с мъжа си. А, той идва от мъже, така ли? И ходила там в една лабораторията, откри радия, не знам ко. Добре, чуй сега от историята на днешната дата. На 8 март 1857 година жените от шивашки и текстилни предприятия в Ню Йорк излизат на протест против лошите условия на труд и ниските заплати. Е, това е, оттам тръгва. Да. Шивачките, знам го това аз. Знам го. Трябваше да ги прибият като кучета и да ги върнат да се шият на машините. Ще се оправи работа. Е, ние пак... Чакай малко сега, защо така говориш? Ние пак се шием на машините, обаче имаме права. Да, да. Бай Сандо, айде сега. А през 1917 година, начало на февруарската революция в Русия, в Санкт-Петербург работнички стачкуват, искат хляб и завръщане на съпрузите си от фронт. Рускините искат мъж. Нищо чудно. Цял жив... значи, поколение наред рускинята ще прави скандали, когато не има мъж наоколо. И ето направила е. В Санкт-Петербург. На същата дата, през 1983 година, през студената война, в речта си пред Националната асоциация на евангелистите в Орландо, САЩ, американския президент Роналд Рейгън нарича СССР империя на злото. Какво ще кажеш за това? Ами да, така си беше.
Тя и сега Русия сега, така ли? В момента. Да, това иска да те попитам. И то не за самите руснаци, а те убиват хора. Това ми е. И тогава беше така, само че ги убиваха по друг начин. Който не е съгласен с режима, КГБ, има едни подземия там, дето се твърди, че в бетона има много народ. Пращаха в лагери. Той целият Сибир беше лагер и архипелага ГУЛАГ. Солженицин има един автор е написал. Един ден на Иван Денисович беше описван на един лагерник. Страшна работа. И наистина империя на злото, да. И любопитно от историята за днешната дата. На 8 март 1722 година по заповед на Петър I в Петербург започва системно да наблюдава атмосферните условия. От тогава ли е метеорологията? Петър Първи, много преди това е метеорологията, но Петър Първи трябва не паметник, ами не знам какво да му направят, защото той ги направи държава. Той. Да. Той. Дето казал, искам път да се построи от Москва към Петербург. А той го строи в момента в Блатата, там не е имало нищо. За да е на море. Те казват ми, откъде да мине? Той казал, ядосълста. Казал, дай картата. И слага една линия и прави една черта. И където пръста му се подал, нали сещаш кога? Да. Така са го построили с този завой. Сериозно? Да, абсолютно сериозно е това. Това е истина. А от страх. Той е режал глави, накарал ги да станат хора, да нямат въшки, да махнат бради. Забранил е много неща, направил е флот. Той ги е очовечил. Но това не става при тия там хора с добро. Нали сещаш? Трябва бой. А на 8 март 1988 година е учреден Обществения комитет за екологична защита на Русе. Първата дисидентска организация в България. Тя оттам тръгна тая работа. Мисля, че даже една от секциите се основа на Светли Овчаров, професор на тавана. Той тогава нямаше къща, а беше под наем на един таван в Лоса. Живееше на млад режисьор без филм, деца вика още, почти. И там са беха събрали и учредиха едната секция на тавана на Светли Овчаров. Не, че не съм бил, ама аз не съм деятел на такива работи. Мен екологията не ме интересува. А те правеха екология, защото нямаше друг начин. Ако ти кажеш тогава, основаваме това дружество или тази, това кръжок, и както ще го наречи, за социални да имаме искания, на другите всички ще са в четвърто районно, до един. Килиите долу. Така, ние за чист въздух, но и така мина метър при комунистите и полека-лека набра сила това нещо. А на днешната дата, 1910 година, френската авиаторка Реймон Деларош става първата жена, получила пилотски лиценз. Коя година? 1910. Няма какво да кажа повече. Защо сега днес ще се заяждаш с мен на 8 март? На същата дата, 1957 година, Египет отваря отново Суецкия канал. Суецкия канал е плавателен канал в Египет, пресичащ Суецкия провлак и свързващ Средиземно море и Червено море. Каналът бележи условната граница между Африка и Азия и представлява съкратена връзка между Атлантическия и Индийския океан. При първоначалното му откриване през ноември 1869 година, каналът има дължина 164 км и дълбочина 8 метра. След многократни разширения през 2010 година Суецкия канал има дължина 193 км, дълбочина 24 метра и широчина 205 метра. През 2015 година каналът е разширен допълнително и движението става двупосочно. И тогава дед заседна един кораб. Значи заседна един кораб и тогава разбраха изведнъж колко е важен. Че трябва да се... Като спря, при 3 години беше колко. Като спря трафика и казаха, защото е ужасна обиколката, е нещо страшно. Да. Това е седмици. Его, 2 месеца е пътувал нашия кораб Кирил и Методи да иде до това там, дето ходят по снега. Да. Как се казваше? Антарктида. Антарктида. И сега ще се върне след 2 месеца. А този път е горе-долу същия да обиколи цялата Африка. Представи си. Е така. Суец и Панамския канал, човечеството много си е помогнало. Много, много. А на 8 март, Байсандо, сигурно се чудиш какво ще е времето, но ще има от всичко. И облаци, и дъжд, и слънце. Както... Топло бе, топло днеска ще бъде топло. И както казваш, като жените. Така. Жените са... Аз обичам жените. Да не мисли някоя от нашите зрителки, че ги мраза. Напротив, от малък ги обичам, госпожа. От малък.
Обаче, аз съм привърженик на това, че всеки трябва да си знае мястото. Даже и когато са само мъже, единия ще готви. Защото другия, ако иде, ще подпали фурната. Нали разбираш там печката? Да, всеки е различен. Единия ще боеди, защото може. Единия ще поправи някакъв механизъм. Всеки трябва да прави, което му е работа. Аз съм за тая работа. А не ги мраза въобще. Цял живот съм ги обичал. Вече само така наблюдавам. Но преди си ги обичах както си трябва. Но пък знаеш, че някои жени са много способни, нали? Въпреки, че кажеш, всеки трябва да си знае мястото. Изключително способни са. Има няколко области, в които са гениални, но няма да ги кажа. Не ги казвай сега. Добре. Аз ще продължа натам с нашите рожденици. Давай. Днес ще честитим рождения ден на Чавдар Цветков, български футболист. Елис Корчева, българска актриса. Силвия Русинова, българска актриса. Велизар Бинев, български актьор. И на Александър Воронов, български актьор. Честити да сте рожденици. На всички колеги, честито. Толкова много хора днес. Воронов, син на този беше. Стефан Воронов. Един изключително готин певец, който записа Вити си Скараго. И беше актьор в Младежкия театър. И беше много популярен с пеенето. Mm-hmm. И като актьор също. Ама много млад умря. Може би на, нямаше 30 или на 30. Е такова. Помня. Имаше много готини песни. Нека урока ни по шейк започне. Слежаш ли се това? Шейк, танцувате добре сега. Да. Беше направил няколко песни много популярни. И готини някаква катастрофа стана. Е, това е сина му, който също е готин пич. Аз с него съм близък с него, но така го познавам. Всички колеги да са честити на хубав ден са родени. Пролет идва деца, вика. И да не пропусна. Днес във Виена, да, във Виена, едни любими наши изпълнители ще зарадват публиката си с концерт. Юбилеен, семеен, чудесен. Как да продължим без теб сега? Как словата в мене да не паят? Да изтрия памета, да се примиря. Как да продължа без теб сега? Ай, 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 ай
явно. Бай, Сандо, какво ще кажеш? Кочката попадна на добра жена. Да. Значи тази женичка, понеже те тогава естрадни изпълнители ги налитаха фенки поголовно, тя се оказа не е фенка, тя е музикант. Аз знам, тя май по-музикант от него. Защото тя свири като змей на пиано. Оказва се, това виж колко готино. Браво на Коцката. Бай, Сандо, оставам тук с аромата на зюмбила и слушам теб. Оставай, бе, остави с това. Пусти зюмбил, дет всички го искат този зюмбил, бе. Трябва сега и аз след това търса зумбули. Зумбули. Уважаеми зрители, да кажа някои неща на женския празник, който бе за женици, го казахме вече, нали? Сега няма непрекъснато лигави. Първо от вестника 24 чаши. На първа страница пише Съветската армия тръгва към КАТ. София. Напоследък няколко дена големи дебати относно паметника на Съветската армия, който вече общината е взела решение да се премести. Искам само да успокоя тия, които не искат да се мести, че такова решение беше взето и преди 20 години и 5, пак в общината. Твърдо беше решено да се мести и така нататък. Така че е възможно да се премести, но е възможно и да не се премести. Аз мисля, че не трябва да се унищожават скулптурните, фигурите скулптурните въобще. Иначе той самия, тая уйовина, дето е това стъпило върху нея, тя няма никаква стоеност, това е една колона. Но скулптурната фигура трябва непременно да се запази. Това е произведение на изкуство. Сега, дали ще е там, дали няма да е там, не знам. Имало някъде паметник, това е музей на социалистическото изкуство. Искам първо да съобща на този, дето го прави Вежди Рашидов. Няма социалистическо, капиталистическо или феодално изкуство. Има изкуство. Така мисля аз. Така, защото трябва да бъдат намерени местата на всички такива шедьоври или такива произведения на изкуство, които сметнем, че са добри. Сега въпросът е къде ще му намерим място, нали? То трябва да е подходящо. Но социалистическо, капиталистическо и феодално изкуство няма. Аз така мисля. Това паметник, примерно, може да бъде сложен до братската могила, малко по-нагоре в Борисовата градина, на по-ниско място, разбира се. Не може това да е най-високия монумент в София. Но не бива в никакъв случай се унищожава. Не бива нито една статуя да бъде унищожена или картина. Аз така мисля. Така че ще има скоро, ще има хора, които си бият главите в цимента. Сигурен съм отпред с бели коси, ще го защитават. Не дейте тормози дядо и баба, примерно, ако имах. Защото това е бил техния живот. Некак си го направете без да разберат, щом сте решили или нещо такова. Сега, една дума ще кажа само за Народния театър. Пак няма да влизам повече в тази тема, но понеже ми дойде на акъла, понеже страшни и министъра два пъти се явява през уикенда и кой ли не още следващите дни се явява и говори и кой... Пак за Народния театър. И това не отстъпва директора, нали? И те му кажат, че театъра е отишъл, значи Валю от... дойде и той говори по една телевизия. И каза, театъра е много зле в момента, съсипва се на... Он я пуска заповеди и трае. Искам да кажа следното. По всяка вероятност, този човек има Херостратов комплекс. За които не знаят, че казва, че Херострат е един, който запалил Акропола, само и само, за да остане в историята. Защото по друг начин не може така. Ето, знаем му името, Херострат. И от тогава това се нарича Херостратов комплекс. Да отида, примерно сега, да взрива Народното събрание, за да остана в история, както он я уби Джон Ленън. Да остане в историята името му. И те се навиха всички и почти никой не му знае името. Да не му казват името. Той човек, Василия, според мен има Херостратов комплекс. Не мога да намеря друго обяснение. Защото има такива шпионски теории, как една партия, втора партия, трета партия стоят зад него и те го карат да махне всички от народа, за да не вярва Махмед Доган да иска да овладее Народния театър по проста причина, че според мен не му трябва. Ахмед Доган занимава с бизнес. Той има там парни централи, каквото беше. Той в Народния театър какво ще направи? От един театър не може да се гепи. А и той вече е на друго ниво. Той. Така че това, че Ахмед Доган иска да овладее Народния театър, и какво ще прави оттам? Ще предизвиква мюсюлманска революция в България. Глупости! Не вярвам това. Мисля, че този човек има Херостратов комплекс. Не е лошо да потърсят не министъра да търси правни аргументи, а да потърсят психиатър. Сега арестуваха един голям бизнесмен,
на водстрой ли, кой беше воден строй ли. И оказа се, че това огромно предприятие, което строи и магистралата, и не знам кое, не знам ко, и че не знам колко милиарда са изляти в тази фирма от предишната власт. И тук северна тангента, не знам колко, не знам, до ден не разбра, що южното е дъга, па северното е тангента. Както иде, все път. И сега той, според мене, седаш и си мисля, мило и драго дава да го пуснат. Защото той си знае, че има неща, които са нечитави. Нали? Това е ясно, като белия ден. Не казвам колко са големи. Казвам, че има нечитави неща, със сигурност. Най-малкото оня ден го е бил да подписва някакви документи, това е ясно. Сега, когато човек дава мило и драго, то от който зависи това, има страшна опасност да вземе. Според мене някой стои сега и чака да му се обадят в потайна доба и да му кажат, нека поговорим малко. Човека не е лош, добър е, но са тук един куфар. Молица, тоя куфар, какво има вътре? Има тук едни фанелки, взими ги. Такива тениски. Взими ги. А то вътре е пълно с пачки. Тоя човек да не влезе. Значи, това е едната вероятност и опасност, която е опасна и за това дет дава, и за това дет взима. Както ние, понеже до сега само това ставаше в България. Но има друга. Има този да проговори. Значи, според мен, цялата върхушка в България от днес назад, която е била, не изключвам нито една партия и нито едни, които са били на власт, трепери. Защото все един ще се издъни. До сега един фанаха, каза, не знам нищо. Един фанаха да бягаш чували с пари, каза, не знам. Между впрочем, какво стана с тоя? Съдията футболния дед бегаше с една торба пари. Чували гам колко беха, милиона, 30 или 20 или вече забрай. Аз забравих въобще, че са го фанали. Какво стана с тия пари? Къде? Както и да е. Значи, все един ще проговори. И един проговори ли? Това като на един половер, ако една нишка дръпне, ще се разплете целия. Е тогава, сега те имат закон. Тук се казва мукакана. Закона в България, аз знам от малата едно време в Лозенец. Който и да го викнат в милицията, мукакана. А в Италия му викат умерта. Чувала съм там. Умерта значи, не знам, не чух, не видях. Mm-hmm. Ама бил си там снимка? Не, не знам. А този седна ли до тебе? Не знам. Ама ето снимани сте, не. Каза ли ти нещо? Не. Ами говорите си, не. И така до дупка, и могат да убият. И когато се спазва умертата, то, който е вътре гори, той без това изгорял, той фанат. Вънка никой. България мукакана и действа до сега, но един ще проговори и ще стане страшно. Ела, че притъмня и стана тъжно. Ще има тази песен и аз ще я изтанцувам пред... В триъгълника на властта ще я да изтанцувам танца на радостта, когато почнат да влизат. Е, искаше ми се, бай Сандо, тази сутрин друга песен да ме поздравиш, но айде по-късно ще ме поздравиш. А, добре. Да. Сега не ми е приятно да те прекъсна, но те прекъсвам. Е, за да кажа... Е, не съм, стига сега. Да кажа колко деца са родени вчера. А вчера в България са родени 175 деца. Бебо пожелава здраве и щастливи мигове на вас и на вашите малки съкровища. А ние с бай Сандо оставаме тук и след рекламите. Уважаеми зрители, обещах ви, че след рекламите ще разреша на бай Сандо да продължи на 8 март. Да, на 8. Само дет не ми е вързала една каишка тук и с една синджирка. И аз понеже 8 март отстъпвам. Не, знаеш колко много те обича бай Сандо. Абе, стига бе. Една жена почне да говори така, значи иска да командваме. Уважаеми зрители, ще кажа още няколко разсъждения. Обаче да кажа, че на Георги Стайков пише, още не са му дали тая инвалидната пенсия. Така се дразна от това, нали, че ще взема да ида до там, ще питам къде и ще ида до там. Дай да се сбием, бе, Жоро, с тия хора. Едно време се сбивахме и оправяме работа. Абе, може ли такова нещо, бе, това е инвалидна пенсия, бе? Ма може ли такова нещо, бе? Седите и подпръдвате, мамо стара, в тия канцеларии. Вие добре ли сте с главите, бе? Той не иска някакви преференции, това му се полага. Мани, просто дай да не говорим днеска, за това не ми се говори. Ще чакам кай до 10-те, бе. Каже, чака лекарства. Абе, вие луди ли сте, бе? Това е нечовешко отношение.
Всички трябва ви уволнат до крак. Ако стана министър-председател, ще ви изгона като кучета, ама нема стана. Сега, уважаеми зрители, случайно попаднах на един много дълъг репортаж по един от каналите на колекцията на Валентино Есен Зима 23-та. Така. Господа, падна ми мандибулата. Изправи ми се косата и ми фръкна шапката. По едно време ми призлезе хапче. Аз съм тотално изостанал от всичко. Аз съм вече според мен в небитието. И не знам вече какво трябва да направя. Трябва да затворят някакъв мавзолей. Имате ли представа за какви дрехи ставаше дума? Първо, въобще не се разбра дали тая колекция е мъжка или женска. Това е някакъв абсурд, някакъв нонсенс. Това е не. Как мога да не мога да разбереш дали е мъжко, дали е женско? Ходят манекени като скелети, все едно излизат от гробниците в Египет, само кости, са се обръснати почти и с къси коси и няма да разбереш какъв пол е. Ужас. И носи едни като къси панталонки, па като полички, па като намко. Не може, а ако това е зимна колекция, на мене ми викайте тролея двойката. Значи, ако с тия дрехи той през зимата излезе или тя вънка, тя ще с комроса за 10 минути ще умре. Рамената са голи, краката са голи. Чакай, бе, о, Валентино! Това е януари, бе! Как ще излезат така тия хора вънка, бе? Ти виждал ли си януари, Коста? Идиот ли си? Къде живееш? Сега да кажа още нещо обаче. Целите беха от цинтове. Тука. Оле. Тука. Тука. Насекъде са набити едни капси. Железо. А тука. Тука. Ама не на ухото обица. Цялото ухо. Абе, турете една такава ламарина на капачка. Цялата, той има 200 тука капси. А тука. Може и надолу да има, не съм видел надолу, защото винаги под пъпа имаш едно парцалче да прикрива. Тази зимна колекция. Казвам ти, ако това са дрехи, аз съм тролей. Зимната колекция е като зимата. Ами зима, ама как топла, като зимата? Ами аз ще излезни попотник. Е, няма да излезни. Ами е, зима, зимата е топла. Този Валентино нищо не разбира от нищо. Първо, не мога да рисува. Защото те ли се рисуват първо? Много са грозни. Второ, не разбира от какви дрехи са нужни на един Homo sapiens, лятото, пролетта и зимата. Есен, зима. Ех, Валентино, Валентино, тапанар такъв. Нищо не става от тебе, Валентино, Валентино. Сега няколко дена непрекъсна говори за цените, на които вече накараха някои пенсионери и горките да се чуят какво да правят, а и повечето хора сме с обикновени доходи, не сме милионери, и да стоим и да гледаме тъпо в цените на някакви продукти в едни магазини. Значи, уважаеми сънародници, граждани, тези големите вериги, според мен, са пълни престъпници. И ние сме виновни за това, че те са престъпници и ни правят на маймуни. Никой не ни е виновен. И на мене, ако ми дават примерно 3 лева за кило лук или за кило картофи 5 лева, я ще ги взимам тия пари. Той дай ти 5 лева, дай 3 картофа, заповядай. И ще кажа, бре, че хубаво, така 5 лева взех. Значи, няма да им ги даваме. Ще ходим, има пазарчета във всеки район на София, може и по-скъпичко да е малко, ма трябва да ги ударим. Да. Това било, сега, анализатори по телевизиите тръгнаха, които се мъчат, значи повечето, на повечето от тях знаеш тебе да се харесат. Защото идват избори, после мога го поканат в някаква организация, на някаква позиция да смучи. И почва да обяснява как пазарното стопанство и пазарната икономика, конкурентния пазар. Не разбрахте ли вече? В България това не стана. Ние не можахме да направим пазарна икономика и конкурентна среда. Защото тия всичките вериги са конкуренти и продават на еднакви цени. И другите за бензина и за нафтата са конкуренти и те продават на еднакви цени.
Не виждам никакво основание да вярваме, че тук има някакво конкурентно стопанство. Ама те сега ще се оправи пазара, ако няма да се оправи пазара. Ще ни дерат до дупка. Първо, няма закон, който да ги задължи. Нашите мили представители в парламента и в правителството в продължение на години назад са се погрижили да няма такъв закон. За да не може никой тия хора да ги контролира. Това е нещо като главния прокурор. Не може да се контролира и това е. И имаше такъв въпрос, това е право като се учи, за която и да е позиция. Защо това трябва да се контролира тази уважавана политика, ако полудее? Тоест винаги има, нали, хипотеза. Не казвам, че е полудял, но има хипотеза. Е, сега в тия се случи, че полудяха. И ето ти хипотезата на практика. И аз сега тури им юзда. Да видим какво ще направиш. И започна 30 лева кашкавал и 25 лева свирене. И започна, че нашите майки и бащи и баби си купуват по такива парченца сирене по 70 грама, защото нямат пари да си купат като хората. И започнаха яйца по лев и не знам ко. Абе, ние няма ли как тия хора да ги озаптим? Нямаме пазарно стопанство, не разбрахте ли? Махнаха ДДС на половината продукти. Дадаха им помощи за тока. На тия същите вериги, по времето на цялата пандемия, те плащаха ток не бизнес ток, а обикновен ток. Дадаха им пари да си го покрият. Дадаха им помощи. Какво ли не им дадоха? И отгоре на всичкото 30 лева кашкавала. Значи, няма и узда хипотезата доде. Полудя. Все едно, министър-председател, примерно полудее. И не можеш да го маниш. И той почва да вкарва у война, у криза, у епидемии. Ето там сме се докарали. Стопанството при нас не върви. Вижте заведенията. Махнаха на алкохола. 90. Махнаха на продуктите. Половината не намко. Махнаха. Дараха им помощи за тока. Цените лупна нагоре. Е, за какво им ги да? А то това не им ги дава държавата. Даваме ги ние. Значи аз съм им дал. И като седна в кръчмата и той ме отцепи, удрежа от кръста. Ема чак сега, няма ти давам повече. Върнете им 10-20%. Вземете им колко се полага за ток, не им давайте никакви помощи, да се оправят. Да знаем барим, защо ще увеличават цените. Седнал гълъб да се занимава там с как ще ги спрем. Не трябват гълъби, там трябват орли. Не разбрахте ли? С гълъб не мога да прави нищо. Той ще трябва да ходи. Има един, който е министър на економика или на какво е. Ние сега ще видим как ще оправим тук работа. Нищо няма да оправиш, братко. Нищо няма, ти си една мека поничка, нали те виждам. Тая работа иска яко натискане и каза го един път, ще го кажа втори път. Извадете от държавния резерв продуктите. Не. И ги пуснете на нормални цени. Нек са покендзат от мъка. Това е положението. Инак ще си уморим бащите и майките и дедовците и бабите. Ще ги уморим, братче. Ще ги уморим, казвам. Да, но не се случи, това е Байсандо. Да, натам върви работа. Не виждаш ли? Те седнали и занимават дали ще местим паметника на Съветската армия. Ой, интересува паметника, ни хлеб иска, ни вода. Паметника кашкавал ни еде. Искам, Байсан, до сега, за да повдигна твоето настроение, да ти кажа, че тук ще дойдат едни дами да поговорят с нас. Ами дами ще ми 8 марта. Ами да, 8 марта. Но за да ти ги представя по най-добрия начин, сега чуй едно парче. Oh,
Ех, Карлово, Карлово, как страдам за... Знаеш как обичам да ходя в Карлово? 2 години и нещо ходех. 2 пъти седмично, много хубаво беше. Значи, нека нашите зрителки да се чувстват поздравени с това изпълнение на Владислава Христозова. Добро утро ти казвам. Тук при нас са и Теодора Бончева и Анелия Байганова. Как сте, момичета? Честит празник. Да, честит празник. Знаеш какво значи това? Знам. Анелия, омръзна ми. Да. Байган, нали това? Пишман. Да, не, пишман е... От турски. Почна майстора, ма не можа да го направи, да, това писма. А Байган е... Айде, Байган от вас. Да. Много идоми, аз много ги харесвам. Баба ми, дядо ми ги казвах. Да. Байсандо, искам да ти кажа за Владислава, че изпълнява народни песни, но е приета за сензация. Знаеш ли защо? Не. Защото свири на гайда. Гати. Една професия, която е призната за мъжка професия. Как се чувстваш в това си ампуа? Вече съм свикнала да ми, така, да ми казват, не си ли много слабичка, за да свириш на гайда? Нали? Да, трябва да си мъжка, да. Да, с мъжка сила, да имаш енергия, да надуваш гайдата и така нататък. Значи няма да я надуй дядо Кавала, ще бъде я надуй бабо гайдата. Да. А сега повече пееш или повече свириш на гайда? Или повече комбинираш? Пея по участие, но винаги гайдата е с мен. Гайдата е винаги с мен. Както казвам, тя е отличителен на мой белек, гайдата и дългата ми плитка. Да, отличителен белек, наистина. Да. Плитките ги харесваме всички, ама за гайдата не съм сигурен. Ти само не харесваш гайда. Аз не харесвам гайда в затворено помещение. Да, така е. Просто с дограмата изкачам от прозореца. В затворено помещение като писне е страшно, но навънка е хубаво. А сега да се обърна и към другите дами от Емира. Нали така се казва вашата група? Разкажете ни за нея повече. Бай Сандо, те са професионални танцьорки. Аз напоследък се между танцьорки съм. Ами, здравейте. Нашата група е създадена от 10 години. Успешно сме на пазара. Гордеем се с нашите проекти, които създаваме. Създаваме усмивки и красота на хората. И общо взето правиме това, което обичаме, защото това вече е и наша професия. Това ни е и хоби, и професията. Какви танци танцувате основно? Основно се занимаваме с ориенталски танци, но имаме и различни стилове в формацията, като ориенталски танци с фюжен елементи, латино танци имаме, етнофолклор също представяме, светлинно шоу, огнено шоу. Ориенталски аз много обичам. Да, много са красиви, Байсан. Чекво име? Да седнеш, да си вземеш водката и да има ориенталски танци. По-хубаво, това нема. Скъпи дами, забравих да ви предложа чай. Заповядайте. Добре, че ме подсетих. Не ме подсетих, аз се сетих съм. Как казах за водката. А, да. Заповядайте. Тия хубави чайове. Много. Има даже с люта чушка, ако искате да вярвате, има. Хората, да, измислиха. Да има всякакво смесване на вкусове, явно това харесва на младото поколение. Аз не обичам смесване. И аз не обичам смесване. Сандвичите, дето едат сега и сина ми, дето, от малък яде, те имат 10 работи вътре. Викам, сандвич се прави така. Хлеб, кашкавал и шунка и ядеш. Какво е това? Има домати, има марули, има майонеза, има морков. Абе, викам, вие дирасен ги вече не ядеш, бе. Е, айде сега. Трябва да има шунка и хлеб. Кифте и хлеб, нали? Нали се храним сега здравословно, да, Бай Сандо? Се здравословно. Не храним се, храним се. Ти се храниш здравословно. Аз така не се храня. Айде. И, а да им кой повече му е легнало? Кое? Храната? При мен не се губи. А ти сега, ако искаш, канадска да играем. А, канадска с теб ще играе. Ти ще ме смачкаш, аз съм стар. Дами, разкажете ми малко, освен на Владислава, към теб се обръщам. По време на пандемията ти си разработила една, как се казва, козметика. Която е твоя линия, марка за коса. Да, по време на пандемия имах достатъчно време така да реализирам още нещо, което ми прави удоволствие да го върша, както музиката, както свиренето на гайда. И всъщност носа ви нещо от тази козметика. Ако може екипа в гримьорната, сами подаръците останаха. Ако може екипа да ги донесе, много ще се радвам да ви ги подаря в момента. Ще се радваме, да. След рекламите ще ги свалим.
видим и ще ни да, подари. Така че съм донесла нещо за теб и разбира се от мъжката аз серия. Аз не съм мъж, аз нищо. Имаш хубава коса, така че... Ей, не можа да я загубя. Така, че... На моите години са чисто теме отгоре гол. За летище. Това обаче е много, не можа да я загубя. Много важно, което значи здравословното състояние на ниво. Не знам. А защо за коса? Защото, както казах, освен гайдата, косата е нещо, с което се отличавам и така по участие винаги са ме питали допреди да имам козметика, с какво си гледаш косата, да. Дай препоръки за съставки, за маски. Вечно, нали, защото в тинейджерските ми години наистина много-много бях изтощила косата ми, буквално е неузнаваема. Имам снимки, които са втрещяващи наистина и започвах да препоръчам съставки на дамите, с които се виждаме по участие. И така и в един момент тези неща реших, че ще ги съберем в рецепта и ще направим нещо полезно за хората. И така много време съм си мислила кое е другото нещо, което би ми правило удоволствие да върша и ето, че вече 2 години козметиката ми за коса е в интернет пространството, в смисъл онлайн. Това е много хубаво. Да. Къде могат да те намерят нашите зрители? Да кажа сайта, да? Може би. Да. www.vhbyvladislava.com. Чудесно. vhbyvladislava.com. С моите инициали, да. vhbyvladislава.com. Владислава Христос, аз не мога, да намеря така. Можеш. Не мога. Аз имам Фейсбук и си гледам там приятели и колеги имам, които живеят в чужбина, мен затова го ползвам. Много-много не мога да общувам вътре. Много интересно, на ден един приех от Етрополе. Младеж. Но поне Ласкин ме водеше на времето на лов там, викам, сигурно е бил. Веднага ми пише, благодаря те, че ме прие за доверието, айде да се видим друга седмица, кога ще се видим? Штрак и го махнах. Значи, защо го махаш човека? Той как защо го махам? Аз не съм влезнал там любов да върта с мъже. Аз съм влезнал да си да имам приятели. Ема ти така много сериозно го обвини човека. Значи, как ще ми определя среща, не ме познаваш. Значи това все едно, сме били в един театър 10 години. И се намираме. Той каже, да се видим тази седмица. Аз не го познавам. Какво работи, моля ви се. Искам и се сега да се обърна към Анелия Байганова и да ми кажете, вие освен, че танцувате, също така сте и асистент в редакция. Да. Разкажете ми за това малко повече. Освен танците, другата ми голяма страст е така нещо, което умея да правя, именно това да редактирам и коригирам текстове, като тази моя страст и този интерес датира от много ранна възраст. Тоест усетих, че желая да се занимавам с това. Не ми беше трудно да поема по този път, така да го кажа. И се радвам, че се намирам точно там, където съм в момента, тъй като получавам много опит и подкрепа от моите колеги, а е много важно да си в благоприятна атмосфера да работиш. И се радвам, че успявам да съчетавам двете дейности, тъй като едното е свързано с изкуството посредством движенията на тялото, ако мога така да се изразя, а чрез другото всъщност боряват с думи, с слово. И пак по някакъв своеобразен начин създавам изкуство, което е много важно за мен. Не мога без изкуство. И смятам, че е много важно да храним и душите си. Освен телата. Да питам нещо. Питай, Байсан. Как така седиш малка и изведнъж казваш, ох, аз искам да редактирам? Не се подигравам, за мен това е тайна. Да, всъщност... Смея се, тъй като от мъничка, като получавах и картички, когато видя някакви грешки директно върху картичката, започвах... Искам футболист да стана, искам да стана полицай, нали такива, ама космонавт. Да редактирам. Да, от малка любимия ми предмет беше литература и български. По граматика сте силна, сигурно. О, да. Аз съм най-слаб там. Ами, бай, Сандо, уважаеми дами, скъпи зрители, ще продължим нашият разговор с красивите дами на 8 март след рекламите.
бай, Сандо, да, ние те чухме как коментираш. Това танц дига умрел от гроба. Става и тръгва. Обаче пък ми се иска сега да се обърна към Теодора и да я попитам разликата между Бели Денс и Кючек, да обясним на нашите зрители. Много е важно това да се обясни правилно и този вид изкуство, което гледахме преди малко, нали, преди да се включим, за да се разбере правилно от българите, защото в днешно време много често се бърка ориенталския танц с Кючек. Кючек също е вид танц, но кючека е съвсем друг стил, това, което ние правим, а и част от колегите, нали, в България и се борим да разкажем за това красиво изкуство е. Каква е разликата? Ориенталският танц е танц, който има много стилове, много често е хореографиран, докато, нали, танцува се с душа, трябва да усетиш музиката. Докато кючека гледаме много често по цигански сватби, с извинения, нали, турски сватби, дискотеки, момичета, вързани с шалчета. Не всяка една дама, която сложи ориенталски костюм, може да танцува ориенталски танци, защото при нас има много обучения. Ние постоянно се развиваме, ходим по фестивали, обогатяваме си и знанията, надграждаме си. Докато при кючека не е това и е много тъжно. На мен лично ми е много тъжно, когато се спряга това, че видиш ли ориенталската танцова, трябва да е кючекиня, да ти смята гърди в лицето. Това не е ориенталски танц, сигурност. И за това се борим. Има едно мъже, че слагат една бутилка. Тук отбира и тя старчи, и той танцува и вече голям радост голяма. Доста е просташко, нали, това с бутилка. Обаче сега да се върнем към празника 8 март. Кажете ми как ще празнувате днес, Влади. Аз от тук тръгвам за Троян. Имам участие в Троян, така че ще съм на работа отново. Тъмане, тя е отлежала вече. Щото, нали, вече наесен отлежала... правиха, сега е мутка. Да. Ще има дами, които ще се радват на твоето творчество тази вечер. Да, в Троян за щастие имам много почитатели. Пяла съм на много-много сватби. Така че със сигурност очаквам залата да е пълна до вечера и много да се забавлявам. Даниела, от Троян е дошъл троянския кон, да знаеш. Ага, знам. Анелия, вие? Аз от тук отивам на работното място, тъй като днес, въпреки че е празничен ден, съм си на работа, а вечерта ще празнувам с приятелки, хубава компания, малко настроение и разнообразие. Няма ли мъже ме намесени? Не, днес само жени. Са ни види, бе. Почивка малко. Значи не само мъжете се събират мъже с мъже, ми и женици. Ние жените винаги сме си се събирали. Цяла България се умърка. Не, виж, сега ти говориш за нещо друго. Какво не говоря? Теодора, при вас? Аз работя като маникюрист. Всяка година на 8 март работя с пълна сила. 9 но... часа. Даже и по повече. Но тази година за първи път от 12 години реших да си дам почивка, да си направя един женски ден. След вас да си прибера, да изпия едно кафе, да си почита любима книга, да спортувам. И вечерата съм на купон с приятелки. Така че лично ден за мен си самата. Много хубаво. Толкова години насам. 8 марта е един много хубав празник и трябва да се отбелязва. Особено така от нас, дамите. Да. Нали? Да. Да се напиете и да скочите в разпървия хулиган. Не с лошото, не. Защо е нужно? Така. Как защо? Защото природата го прави, това не го правя аз. На три водки една жена скача като пума. Тук Бай Сандо ще те прекъсна. Сега, за 8 марта вие ще излизате, всички ще излизаме. Пожелавам ви хубав празник. Но искам да ви поканя на едно събитие, което ще бъде на 16 март. И то ще бъде представянето на книгата за алтернативната загуба на Христо Димитров. Поради изключителния интерес на 16 март от 19 часа в City Mark Art Center за втори път ще бъде представена теория за алтернативната загуба. Фундаменталното житейско откровение на хореографа и продуцент на ансамбъл Българе Христо Димитров. Имам усещането, че откритието ми е толкова революционно, шокиращо и важно, че чак не мога да повярвам, че на мен се пада честа да го представя пред света. 16 март, 19 часа, City Mark Art Center. Теория за алтернативната загуба. Едно събитие, което ще промени живота ви. Билети може да закупите на касата на City Mark Art Center. Местата са ограничени.
сигурна съм, че ще ви бъде много интересно. Владислава, ти си била? Аз вече бях в Пловдив, да, на 23-ти, ако не се лъжа, на 23 февруари беше срещата в Пловдив. Имах честа да бъда от малкото избрани гости, които местата бяха много ограничени, но залата беше пълна. Аз и заедно с брат ми имахме честа да присъстваме и наистина си дадох сметка на толкова, за толкова много неща. Той реално ни показа къде буквално и защо могат да куцат нещата в определена област от живота ни. И заобщо нагледно толкова много, много доволни и така изпълни с вълнение се прибрахме след това. Хубаво е това ползата от загубата, нали? Да. Така може горе-долу да се каже. В България, според мен, е много показателно. Обикновено повечето хора губят България, които живеят тук. Хубаво е да им се покаже, че има полза в това. Ами защото той точно това обяснява, нали, аз сега да не издавам някакви неща, но точно това обяснява, че реално всички имаме успех на 100% или на 100 точки. Да. И ако някъде са, нали, 10, в 10 графи е разделен на нашият успех, нашия живот, в зависимост от сферите. Така че, ако някъде сме в загуба, със сигурност някъде пък даваме повече. Именно. Така че алтернативната загуба... Доста оптимистично, аз го харесвам това подход. Така че със сигурност пък, щом тези губят в една област, може би пък едно от нещата беше личната свобода. Да. Значи личната свобода е повече от 10 точки. Тази поговорка има отдавна български, тя е народна поговорка. Който не му върви в картите, му върви в любовта. Така казаха едно време. Ето това. Ами нещо такова, да. Те има някои такива теории, но те не са свързани с това. Има един Питърс, много известен учен, който е написал, че човек се стреми и достига винаги до границата на своята некомпетентност. Да. И това е ползвано навсякъде. Ако чукнете Питърс на това, ще видите за какво става дума. Затова има много шефове на места, където не има там мястото. Защото той се е дигал по иерархията и той поне се стреми нагоре. Там вече той не може да има безкрайна компетентност и престъпил е границата. И е в некомпетентността и затова пищим, повикаме този директор не става, нали, театъра и не знам какво. Така като казваш нагоре-нагоре и се сещам за разказа за стълбата, как се казваше? Това на Смирненски или да? Да, точно така. Приказка за стълбата. Да, приказка за стълбата. Да, точно. Забравям вече, ме водите като профилик. Няма да се водим. Обикновено проблема тук е, аз точно това казвам, че както стълбата, трябва да се качваме стъпало по стъпало. А такива случаи изведнъж отиват горе на върха и те нямат опита, който всъщност дават тези стъпала. Да, прескачат много стъпала, които всъщност им носят... Ама младежите всичките искат. Искат изведнъж да станат на горе на позиция. Искам го сега, но... чакай бе, нямат, сега. Нямат потенциала, нямат опита, нямат рутината. Няма ги етапите. Абсолютно. Искат, така че стълбата веднага, е много важна. Веднага, ми, веднага. Чакай бе, та тия неща си имат... Точно така, много хора... Мъж искам, сега искам, не може. Да, точно тук. Аба имат песен. Give me a man after midnight. Дай ми мъж след полунощ. Чакай, жено. Чакай ти след полунощ. Всеки иска мъж. Ти ще се подготвиш от 7 часа, ако искаш след полунощ. Тя се напила и дай ми мъж след. Give me a man after midnight. Не, няма. Е, па и сега ще ме поздравиш ли с някоя песен? Нас, дамите, ще ни поздравиш ли с някоя песен? Ще те поздравя. Е. С беззайченцето бяло. Не, за 8 март. Моята любима песен, Снега на спомена. Добре. Ма ви сте по-млади, къв сняг на... Знаем я, знаем я. Знаеш ли песента? Да. Аз умирам за нея, това ми е любимата. Снегът на спомена вали, с дъха си стоплям твоите длани, очите ти излъчват смях, красят на утрото покоя, обичам те, обичам те, и до края пеят само циганите. Е! Браво, много хубаво. Вчера имаше едни цигани на нос на пазара. И нещо си говорим и те седа, викам сега, бе. Иди не вика, що? А други, коста го, той за нас нищо лошо не е казал. Оказан съм политкоректен. Аз доста често казвам, но той не е гледал. Теодора, кажете ми къде всъщност не казахме на нашите зрители как могат да се свържат с вас, с Емира. Имаме Фейсбук страница, имаме Инстаграм профил Rental Den Show Емира. Как?
Oriental Dance Show Емира. Кажете го ясно, защото тия хора да слушат, но никой няма го. Oriental Dance Show Емира. Всеки, който има желание, може да влезе, да разгледа страницата, да види точно с какво се... Да, аз преподавам. Това е интересно. Един път в седмицата, скоро ще бъде открита и нова начинаеща група. А я кажи така, давам ли надежда? Много е женствен този танц и всяка една жена, която... Ориенталски движение с ръцете. Има и с ръце. А мисълта ми беше, че всяка една жена, която идва при мен, е толкова красива. Имам жени на всякаква възраст и така се зареждат с положителна енергия. Точно женска енергия. Дава ти една да може да измами мъжа си до вечера. Да го прилъсти. Не си избор, ако това танц, е желанието. В кухнята такъв танц, той ще скочи като лъв. 100%. А някъде бях чел за тия индийските, те и те са ориенталски някакси. Не, това не са два различни. Значи, всяко постановка на ръцете значи нещо. Да. И сега от тук нататък обаче има 10 000. Да, да. И аз викам, добре, тия шифри ли, разшифроват ли танци танцуват? То е страшно положението. Да. Така, па така. И пръстите. Страшна работа се оказаха тия индийски танци. Някакъв шифър, такъв шифър на Леонардо. Има ли шифър при бели денс? При нас, за да танцуваш добре ориенталския танц, трябва да се научиш да усещаш музиката. Музиката е много важна. И тогава вече може самото ти усещане, самата музика. Това е ориенталския танц. И да имаш отношение към мъжете. Не. Защото ако нямаш отношение към мъжете, на кого ще танцуваш? Не. Този танц не е създаден за мъже. Те са си го танцували на времето в харемите. Не, жените да танцуват, но на мъжете. Да, да, да. А в харемите една на друга? Една на ужасно, друга, да. Ужасно залитане е това. И ние сме имали женски хора и мъжки хора, Байсан. Да, а залита ли ни? Ека ще е залитане българина. Разбира се, че това отношение българите, особено колкото по-назад, той са по-здрави. Как ще не? Владислава, виждам, че подготвихме вече подаръците. Да, екипа. Да, мога ли да ги видя? Да. Да ги видим, да ги значи, покажем тази и нашите зрители. Тази кутия е за теб. Благодаря. За теб подарявам ти маска от серията за боядиса на коса, която е с екстракт от киноа, с хиалуронова киселина, с кокосово масло и арганово масло. Благодаря. За него от мъжката серия шампуан с коприва. Копривата е много хубаво. Безсулфатни са всички продукти. Надявам се, много съм избирала за здрава ароматики. Коса, нали? Да, да. Аз имам здрава. Дядо ходеше, ето тук бела коса. И брада имаш. И не му окапа, и на мен няма да окапа. Няма да ти окапа, как ще ти окапа? Я покажи и моето. Айде ще го покажа. Ти сега с коприва ли се минеш или с нещо друго? Не, с коприва, ама знам, имаше един, преди бех вземал един. С коприва беше много хубаво. Нямам дали беше тази марка. Това са рецепти от едно време, макар че нали, тук има една съставка женшен, която едно време със сигурност баба ми не е порадила. И кила не знаеше баба къде е. Казвам специално за шампуана с коприва. Освен тези имам и универсална кератинова терапия, балсами шампуан от серията също за боядиса на коса. А капер серия за растеж, моля? Капер си? Не, няма в съставките. Серията за растеж е много предпочитана от жените, защото много от нас страдат от косопад или от някакви раздразнения по скалпа, които успокояват продуктите. Пък и има много булки, които сега те първа са родили, съм им пяла по сватбите, пък им капе косата след раждане, така че благодаря им за доверието. Така много хубаво, че днес се погрижихме и за красотата си, освен за хубавото си настроение. Донесохте много, много хубаво настроение в кафенето на Байсандо. Аз също имам по един подарък за вас. Направете един, като си намажеш краката да не са космати. Заповядайте. Да падат космати. Много благодаря. Много то има такива. Благодаря много. Космати ще ни виждам, благодаря. Това е отвратително. Един, като си намажат и да им падат космите. Има такива Дебай Сандо. Има ли? Да. Аз не знам. Вечният крем здраве. Точно да. Така. Да, наистина е вечен. Пък здравето е най-важно. Всяка една къща има такъв. Абсолютно. Може да отправите сега вашите поздрави към нашите зрители. Теодора, заповядай.
Аз пожелавам на вашите зрители преди всичко да са здрави. Защото нямаме ли здраве, ние всъщност сме... Не сме нищо. Да бъдат здрави, сме умрели. Да бъдат здрави, да бъдат щастливи, да бъдат сбъднати и да вярват в желанията си. Много усмивки. Бъди слава. Аз искам да допълня, да бъдат и обичани, защото една жена, която е обичана, тя изглежда съвсем по различен начин. И не само жена, и мъжете, когато са обичани, самата осанка на човек, самата енергия, която излъчва, е съвсем различна. Тук може така, че... Аз го казвам от личен опит, така че... така че зависи кой какъв опит има, нали така? Анелия. Аз съм абсолютно съгласна, че без любов човек не може. Бих допълнила спокойствие и хармония, защото според мен е много важно човек да бъде в мир със себе си, защото когато не предава някакси тази негативна емоция и така както Теди сподели, че днес си взела почивен ден, да намираме повече време за себе си, защото много често пренебрегваме своите нужди, така да кажа. Дали здравословни или въобще емоционални, повече време за себе си. Уважаеми зрители, права е госпожата. Една жена, когато е обичана, мама ми каже, като е сгадана, значи пее сутрин и мете двора. А един мъж, когато е обичан, му се е качила на главата и почва да го тероризира. Това искам, ова искам. Така че за това как може да се поспори, че нямам нищо против взаимоотношенията. Утре е 9 март, нищо, че е след празника, пак ви чакаме в 8:30 с Даниела. Обещавам да измисля и други глупости. Скъпи зрители, още веднъж на всички дами, честит 8 март, прекрасен ден ви пожелаваме от нас и както се казва, любовта върти света, бай Сандо. Съгласи се, моля те. Да, съгласен съм, да. Бъдете с нас за всеки делничен ден, точно от 8:30. До нови срещи. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.